Какъв е този сол, бе? Това направо ме с една стомаха. Мале, ще повърнем. Когато си спиш най-спокойно, никой не предполага, че ще сънуваш идея за клип. Веднага отидох до магазина. Тук се сещам, че съм единственият човек, който носи 5 кг чист консервант към вкъщи. Според мен соковете на Queen са едни от най-добрите, защото са без консерванти и без оцветители. Поне така пише на опаковката. Но ние ще ги пробваме и ще видим дали е така. 3,20 е зелена ябълка, с тези цени не е на добре. 4 лева е портокал 100%. Аз с тези цени станах малко като Зизо с паркираните автомобили. Но за да го направим малко по-интересно, все пак сме канал с високо качество на запис, снимаме на 4K, нищо че не си личи. Операторът ще ми ги подава и аз нямам да знам кой е вкус, защото ще съм се обърнал. И пригответе се да съм в друга стая. О, праскова! Леле, колко прасковки са ми минали. Нека да го пробваме. Този е с праскова. Източник на калци К. И аз така си викам. Доста добър вкус, между другото. Чул съм се като руски бос на маса с колегите. На този бих му дал оценка някъде около 7 от 10, защото наистина е добър, а и мене лично прасковата доста ме кефи. Оставам го на страна да минем към следващия. Зелена ябълка. Той между другото не съм го опитвал толкова често, мисля, че само един път съм го пил. Нека да го опитаме. Ама и тия на Queen капачките са доста добри. Това е някакво по-редко. Това е малко гадно, между другото. Това е все едно на първа среща имам разстройство. Нещо такова. Аз на това лично бих му дал някъде около 4 от 10. Даже 4 от 10 може да му е много. Някакво такова много сухо. По-добре да преминем към следващия. О, бананче! Между другото, отпреди както съм ги опитвал, това е най-добрия вкус за мен. Нека да видим дали има някаква промяна. Като... Какво? Чаша нектар вече 30 години. Искам да пишете в коментарите от колко години има сок Queens. Те лъжат. Айде. Виж, е доста добре. Това вкус нека е баси добрия. Чувствам се като принцеса с този нектар. Доста добре. Какво? Съдържание на плодове 25%. Хората в коментарите ще кажат. Нека да почваме другия. Не, чакайте. Оценка. На това ще му дам 8 от 10. Заслужава си. О, портокал. Това нещо дила портокал. На оранжево. Между другото, този вкус не ми харесва много, ама... Сега ще видим, Queen все пак се постаряват по някой път. Кой пак се е развънял, бе? Шефа на YouTube звъни. Няма как да не му вдигна. Да. Добре, ще им кажа. Махни се. Хора, шефа на YouTube каза да се абонирате и да лайкнете видеото, защото се очакват доста готини видеа и нека да ви подскажа, има едно превозно средство, което е за показване. Сега, нека да продължиме. Ама тия с тия капачки.
Това мирише на ферментирано зеле. Еми, ще се пожертвам за YouTube да го опитам. Ами честно да ви кажа, около 6 от 10. Не е толкова добро, но все пак е сок на Queens. О, портокал 100%. До сега, между другото, не съм го опитвал, сега ще ми е за първи път, ама дадох 4 лева за него, така че дано да си заслужава, стискам си палци на себе си. Okay. Между другото мирише малко по-добре. Нека да го опитам. Той е по-хубав, между другото, от нормалния портокал. Реално, изтисквал съм си два такива портокала в една чаша и вкусът е почти същия. Наистина може да е около 100%, нали? 100% може да не са, за да не се излъжи с цените, но със сигурност е доста добро. И е истински вкуса. Аз бих му дал вече 9 от 10 на този, защото мисля, че си заслужават. Някъде тук около мен ще видите всичките оценки. Те ще излезнат на екрана. Какво става, фенове? Това е края на клипа. Абонирайте се, харесайте това видео. Аз си нося сока. Оператора държи цялата торба с всичките сокове. Имам да си ги пия още 2-3 седмици. А вие се абонирайте. Може някой клип? Аз познам клип. Много скоро. Май се намокай. Мисията невъзможна. Техниката. Не го спирай. Нали не си го спрял? Не.